Имахме наскоро клиент, който беше от Бургас. Беше му направен сондаж и след това са му продали една помпа, която в последствие разбираме, че е продадена за италианска такава, а всъщност е китайска. Продадена е 3 пъти по-скъпа, отколкото е реалната цена в който и да е било магазин. И естествено е представена за такава, която ще има дългосрочна работа. Работата е около 2 до 3 месеца. И след това клиента, освен че е направил тази инвестиция тройно по-скъпа, трябва сега да направи повторна за нещо истинско. Какъв е изводът след такава грешка? Че без изчисление е равно на без резултат. Това е масова практика. Моля ви се, не се подвеждайте по това, а ползвайте инженеринговите фирми, които са специалисти в тази област.